Българи, аз съм Иван Тренев. Останете с нас. Ние сме студио Нитон. Ще говорим за българите и амазонките. Според мнението на някои лингвисти, името амазонка произлиза от българския израз амаче жена, ама жена, което древните гърци са изговаряли като амазена или амазона. Амазонките се появяват в изображението от 8 век преди Рождество Христово. Първоначално са представени като воинстващи жени с къси мечове, но с туники по подобие на древногръцките жени. Около 6 век преди Рождество Христола са изобразявани на кон, носещи лък или късо копие и щит във формата на полукръг или полумесец, облечени с панталони, елеци, леопардови кожи, като на варварите от Тракия, историко-географска област и Скития, Магна България, историко-географска област. Да подчертая, варварите са наричани на голяма част от българите, намиращи се на север от Черно море. Древногръцкият поет от 5 век преди Рождество Христово, Пиндар, също така споменава жени стълци яздещи коне, които живеят някъде между Ликия и юго Анатолия, сега на територията на република Турция и река Дунав, в северна Тракия, историко-географска област на Дунавска България. Драматургът Есхил също подема историята, пишейки, че идват от езерото Меотида, Азовско море, Патрия, Оногондурия, в Скития, но че са придвижвали себе си с коне до Темискира на река Термодонт, сега река Терме, намираща се в северната част на Република Турция. Есхил ги описва и като мразещи мъжете и живеещи без мъже свещари, кариатидите са 10 на брой. И това не е случайно. Херодот пише за времето, когато древните гърци са се били с амазонките. Той пише, че гърците печелят голяма победа на река Термодонт и отвеждат на трите си кораба амазонки, които успяват да пленят живи. Но когато излизат на открито море, амазонките нападат екипажа и го избиват, Хиродот пише, цитирам, тогава вятърът и вълните ги понесли, тъй като след избиването на мъжете амазонките не знаели как да боряват с платната, греблата и кормилото. Най-подир стигнали на брега на Меотийското езеро до едно място, именувано Зъберите, в страната на Свободните скити, Превена от дърнобърски происход. Там амазонките слезли на сушата опътили се към вътрешността и предшкосвали първата конска чарда, на която попаднали и яхнали сетне конете и захванали да ограбят земите на скитите. За самите скити Стефан Византийски пише, че са народ от областта Тракия. Древногръцкият историк Диодор Сицилийски разказва за първата известна му царица Амазонка Марияна или Мирина или Марина, за която се счита, че тя е атакувала Атлантите и ги е довела до пълна загуба и поражение. Мирина, Марина или Мариана, воювала и с матерхалните тъмнокожи племена на Горгоните. За името Мирина или Марина се предполага, че те са кимерийски происход. А именно кимерийците са древни българи, което означава в превод от кемер, кеседжи или търговци. Тоест българите са били търговци. Амазонките владеели езотерични познания, които им били предавани от върховната жрица. Те умели да четат, да пишат. Много от амазонките посещавали съседни народи, където обучавали децата, като предавали и целителни практики на момичетата. Такива мъдри амазонки, които владеели югийските познания, били наричани югини. В българските приказки често, например, се споменава за вълшебната помощ на Баба Яга. Техните познания са предавани от поколение на поколение и така пренесени с добро и оказвали помощ на хората. За амазонките има обилни сведения в българския приказен фолклор. Митовете е запазен спомен за помощта, оказана от амазонките на местните жители в чисто женските дейности. Предане, тъкане, в култиването на растения и в военното изкуство. В Епосаведа Словена народната памет нарича амазонките юди, героични девойки, пазителки на българския род след Атлантида. Не случайно един от апостолите на Исус Христос се нарича юда и не случайно религията на евреите се нарича юдаизъм тайната на Възкресението Христово е свързана с първото монотеистично религиозно учение на Бог за Омоксис, от което произлизат аврамовите религии, юдаизъм, християнство и сам. Юда е названието, което отразява разбирането за божествения происход на човек. Митът за раждането на Бог хор, чийто баща е богът на слънцето Озирис и чиято майка е богината земята Изида. Единствено, при българите названието за човеци е хора. Архаичното българско название за човеци е Люде, в чиято основа стои названието Юда. В се е оказано 9 годишното им обучение във всички науки на небето при Слънцето. Подчертава се, че те носят петокнижието на седемте крале, лекуват тежките болести и рани, помагат на жените и родилките, сразяват ламята и враговете на българите. Следи от амазонките има навсякъде, където са живели българи. Това сподели през 2000 година академик Миши Юхма в Чувашия, една от древнобългарските територии. В неговите изследвания той разказва за амазонката Тамарислу, която в 530 година, преди Рождество Христово, посяква персийския цар Кир, също от древнобългарски происход. Защото персите са клон на българите защото посегнал на царството й и погубил подло сина й. Разказва и за победата на амазонките над татаро-монголите през 1223 г. Монголският пълководец Субедей, след като се спасил с бягство чрез подкуп, узнал кога амазонките провеждат любовните си игри, след които забременяват. На деветия месец от бременността ги нападнал, така били унищожени последните общности на амазонките край Волга. Писмена информация за жените войни край Волга е запазена и в арабските анали. Писателят Албакри е описал амазонките от Волга, че препускат на коне и влизат в бой, притежават смелост и храброст. Географската карта от 1459 г. на Арамауро. Територия на Волго-Камска, България, е отбелязана като Амазония. И това не е случайно. Известният руски учен от украински происход, Василий Каразин, 1885 г., записал чувашката приказка за женското царство. Цитирам: Тогава, когато земята, небето, хората, обичаите и всичко е било различно от сега, имало голямо канство. Там Канът бил жена и жените всичко правили сами. Оправлявали, съдели, воювали, лекували, ловували. В легендите за музите са запазени сведения за иерархичната структура в амазонските школи. Жените се обучавали на групи от по 9 и Хестия, това е древногръцка богиня, покровителка на домашното огнище над тяха. Музите били почитани като богини на науката и на вдъхновителите на всички дейности. Древните смятали, че те внушават мисли и идеи. Като е известно, древните музи от Орфишото учение формират тъй наречения музеон. Покровителки на изкуствата и културата. Омир почително се обръща към тях. Вие знаете всичко, докато ние нищо не сме видели. В тъй наречената Тракийска, храмова, погребална структура. Скулптурните групи на кариатидите, а именно женската скулптурна фигура, която служи вместо стълб, за подпора и като украса на сградата, кариатидите са били жреци на богината Артемида и са запазени мистерийните танци на жреците, посветени в тайните на живота. И в историческите хроники са останали сведения за амазонките и за амазонския происход на българката. Амазонката Тедис, което означава божествена, е живяла в град Салмидесус. Това е царската резиденция в Странджа. Омир, Софокъл и Херодот датират този град от 7-8 до 6 век преди Рождество Христово. Те са впечатлени, че мъжете от царската династия управлявала. Салмидесус, имали специална прическа с превързани на главите перчени. Свидетелство за аристократичен происход. Покровител на града Биларес, бог на войната и баща на амазонките. Споменават, че тук живеят също амазонки. Воинствени девойки, предани на своя владетел, но безпощадни към чужденците. Документите доказват, че в 7 век амазонките са били в земите на Дунавска България. Аспарух ги използвал при превземането на Варна. Когато решил да премине за първи път с войските си Дунав, Аспарух оставил в укрепителния лагер Онгъла най-вече жени като стража. Историкът Вълчо Вълчев разказва легенда, запазена в село Безмер, а именно синовете на Великия Канко брат Кубер Алцекия Спарух, били са управители на Балканите през 680 години и имали договор да пазят източните граници на Византия, грешно наречена Византия, разбира се, по-точно източната Римска империя. За това, често ги обхождали. Около лятното слънце стоене, 22 юни, Аспарух обикалял с свитата си, и замръкнал до извор в местността Домус Дере на 2 км от село Безмер, община Тервел. Войните били изненадани, когато от нощната тама към тях се приближили около 200 амазонки. От другия край на поляната се появили още толкова на левенти мъже. Всъщност те попаднали на ежегодната среща между местните амазонки и потомците, които те канели от околните села. А по Спасов ден, традиционен празник на българите, младите се събирали около извора, гощавали се, пели и танцували. Така било от незапомнени времена. А в полунощ, след падане на русата, боси, само по ризи, се разхождали, къпели се в русата и изчезвали. В анонимния ватикански разказ за похода на Никифор I в България, за разгрома от Крум на 26 юли 811 година, е отбелязано, цитирам, Българите въоръжили по мъжки жените, а те върхлетели върху императорския отряд и започнали да ги избиват. Ивайло Лоянски, нестинар от село Стаматово, община Габрово, разказва за своята баба нестинарка. Тя му доверява, че тайната за нестинарките и за нестинарските танци в рода им е на наследство от рабабаи която била смела амазонка, защитавала българите при нахуването на османците в Родопита. По време на борбите на българите за освобождение от османско робство, не малко са доказателствата за повече от 30 наброи имена на жени водели хайдушките чети, като Янка, Сирма, Румяна, Димка, Безимка, Бояна, Бойка, Пена и така нататък със своите невероятни качества, амазонките са предизвиквали дори възхищението на герои като Ахил Пелеев. По името на античния град Пела от края на 5 век преди Рождество Христово. До средата на 2 век преди Рождество Христово. Родното място на Филип II Велики или Македонски и на Александър Велики е Пела. Той успява да победи в двобой Пентесилея, но преди тя да склопи очи, вожът на мирмидоните, а именно това е племената общност от древнобългарски происход, се влюбва в нея и в знак на дълбоко уважение предава тялото и на нейния съплеменник и съплеменици. Тезе изгражда паметник на Антиопа в Атина. Внушаващи страх на всеки враг, амазонките не случайно са наречени ойорпата или напре, на български сегашен унищожителки на мъжете. Съществува и друга версия за етимологията на названието амазонки от дърногръцката дума амазо, което значи без град. Вярвало се, че древните жени войни са отрязвали едната си гръд, за да могат да стрелят по-добре с лък. Друга версия за значението на името им е, че те произлизат от персийската дума хемезен, всички жени. Други изследователи считат, че названието Амазонки произлиза от еврейската дума Амиц силни или от монголската дума Амезайне. Това, което означава прекрасни жени. Хиродот твърди, че сарматите, древни българи, са потомци на скитите, които също са българи, и на амазонките, които също са наши родственици. Сарматките са били добре обучени във военното дело, понеже когато мъжете на племето са напускали временния лагер с огромните си стада, в селището са оставали жени, деца и старци. За да не могат враговете лесно да ограбят и унищожат останалите в лагера, жените са се вземали с защитата и са си вършили работата доста добре. По исторически сведения, Древногръцкият лък е имал далекобойност до 100 метра, а този на сарматките амазонки българки до 300 метра. Както добре са се справили с лъка, така и жените, войни са си служили умело с дълги мечове и с бойни брадви. В древното гръцко общество на жените се е гледало като на собственост, докато при сарматките българки Амазонки, е съществува така наречената полиандриада, т.е. една жена е била свободна да има връзка с много мъже. Според Страбон, сарматките са скитски народ, т.е. древнобългарски. Древногръцкият летописец обяснява, че в най-дълбоката древност, дори и античните български племенни общности, са наричани скити от своите гръцки съседи. Прокопий Кесарийски от своя страна определя сарматките българи като част от голямото семейство на гетите, старо име на българите. Гетите са се считали за най-храбрия народ в юго Европа. Историческите факти показват, че амазонките са участвали в Турианската война, а и в битката в Атика състояла се през 13 век преди Рождество Христово. Освен това, происходът на амазонките благороднички Пентесилея и Антиопа, не двусмислено се определя от древните автори като династични представителки на античните български племена, населяващи Балканския полуостров. Останете и следващия път с нас. Ще продължим с темата Амазонки и Българи, естествено. Но не забравяйте да се абонирате и ако имате възможност поделете тези видеоматериали и видеобеседи с повече хора. За да може да възстановим нашето българско самочувствие и да може българите отново да станем един народ. За да има българия.